Добър вечер на всички, вие сте с поредния брой на най-беройското предаване, което всеки понеделник от 21 часа ви информира за всичко най-актуално около любимия клуб, защото светът е берое. Аз съм Емил Димов, а ето какво ще видите в днешното издание. Всичко най-интересно след домакинския мач срещу Левски. Берое продаде Георги Андонов, гостуване Салим Киркар. Програмата за следващата седмица. Светът е берое, вие може да се включвате в предаването през официалните ни профили във Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовете ни или на вашата стена с познатият хаштаг Светът е берое и най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. Играта ни днес, в която може да спечелите подарък, е свързан с нашия гост. Днес ви питаме на кой отбор е юноша Салим Киркар. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter, просто напишете отговора на играта и използвайте познатият ви хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, по традиция победителят ще бъде избран след жребий. Наградата тази седмица е магнитна отварачка с емблемата на берое. Светът е берое, ние преминаваме към всичко, което се случи с нощи в двубоя между Берое и Левски в Стара Загора. Предлагаме на вашето внимание видео с най-интересните моменти от двубоя. Берое победи Левски с 2 на 1 в матч от четвъртия кръг на група. Двубоят започна вихрено за зелените, още в 6-та минута Самир Аяс проби от дясно, центъра в наказателното поле, където Стефано Кунчев не успя да избие кълбото. То попадна в Жуниор Мапуко, който от границата на малкото наказателно поле се разписа за 1 на 0 в опразнената врата. Вижте още веднъж първия гол в срещата. В 18-та минута Мигел Бедой изведе хитро в коридор, намиращия се на границата на малкия пенал Аниете, който опита да преодолее Макенджиев технично, но вратарят на Берое се справи. Резултатът бе удвоен в 22-та минута, когато Жулио Мапуко се възползва от невероятна грешка на Стефано Кунчев извън пенала, напред на няколко метра и на празна врата се разписа за 2 на 0. Още веднъж повторение на втория гол на Мапуко в мача. Две минути по-късно Жулио Мапуко можеше да направи предината далеч по-убедителна. Конгуанецът бе изведен за защитата на Левски, но остана очи в очи с Стефано Кунчев, прати кълбото на сантиметри встрани от целта. В 36-та минута Борислав Стойчев свали центърна топка на Владимир Гаджев към Валери Домовчински, който технично в долния 10 нагъл върна едно попадение за гостите в мача. В добавеното време на първата част след многоходова атака на Берое топката попадна в Салим Киркар, който стреля от далечна дистанция, но над целта. Левски опита начален натиск пред втората част, но благодарение на добрите намеси в отбрана той ще се запомни само с удар на Ниете в 50-та минута от прах с болен удар. Топката премина над напречната града при удара на испанеца. В 56-та минута Жулио Мапуко пробва удар от 20 метра по земя, но прати топката в страни от вратата. Малко преди края Радослав Димитров стреля от въздуха, но топката срещна градата на пазената от Макенджиев врата. В 88-та минута Венцислав Христов бе изведен на скорост по дясното крило и центъра в наказателното поле през куп от играчи. Впоследствие топката попадна в Игор Джуман, който премина двама бранители и стреля, но над вратата.
Това бе всичко най-интересно от двубоя. Берое спечели с 2 на 1 домакински. Преди да продължим напред, ви напомня за днешната ни игра. По-рано в предаването ви попитахме на кой отбор е юноша Салим Киркар, който ще ни гостува малко по-късно. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter, просто напишете отговор на въпроса, използвайте познатият ви хаштаг или добавете коментар под на въпроса с вашето предположение. Знаете процедурата, ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий. Наградата тази седмица е магнитна отварачка с емблемата на любимия отбор. Светът е Берое, ние продължаваме с новините. През седмицата Берое финализира сделката по продажбата правата на нападателя Георги Андонов и то официално вече е играч на турския Денизли. Както е известно, капитанът на тима поднови своя контракт в края на месец май, но с клауза, че клубът няма да възпрепятства негов трансфер при изгодна оферта за двете страни от чужбина. Всички, които сме свързани с Берое, благодарим на Андонов за показания професионализъм както на терена, така и извън него. За всички голове, за радостните моменти и всеотдайността му с зелената фанелка. Благодарим ти за всичко, Жоро. Пожелаваме ти да бъдеш здрав и да постигнеш още много успехи във футбола. Преди да продължим напред с нашия гост, ви напомням отново за днешната ни игра. По-рано в предаването ви попитахме на кой отбор е юноша Салим Киркар, който ще ни гостува съвсем след малко. Очакваме отговорите във Facebook или Twitter. Знаете, коментирайте под постовете или добавете хаштаг с верният отговор. Наградата тази седмица е магнитна отварачка. Светът е Берое, научка и в Франция, благодарение на френските футболисти, които са част от представителния ни отбор. Един от тях е Салим Киркар, който ни гостува днес. Здравей, Салим, и добре дошъл в нашето предаване. Welcome. Салим, да започнем с актуалните неща. Каква е твоята оценка за първите мачове от първенството? Je pense qu'on a mal démarré le championnat. On aurait pu faire mieux. On avait d'autres ambitions. Не започнахме много добре шампионата, като си го мислим, имахме други амбиции, но ще работим по-здраво, за да имаме в последствие по-добри резултати. Добре, в някои от двубоите се видя намеса на съдиите. Ти често изпадаш някакси в недоумение от техните решения, най-вече за фаловете срещу теб. Какъв е коментарът ти за българското съдийство като цяло, може би, това, което се видя до момента? J'ai été surpris, c'est sûr, parce que dans les championnats où j'ai joué, l'arbitre... Очуден съм, защото в шампионатите, в които съм играл до сега, арбитрите не влияеха в резултата, те бяха неутрални. И най-вече се очудвам, когато случаите при фаулиране са фрапиращи. И това не е част от футбола, според мен. Така е, наистина, за съжаление, много сме виждали в българските терени, но първенството е още в самото си начало. Все пак преди неговото започване ти даде интервю, в което сподели очакванията си за върхово класиране на Берое. Продължаваш ли да си на това мнение? Bien sûr, il faut toujours penser comme ça. C'est comme ça qu'on va avancer et gagner les matchs. Comme vous l'avez dit. Разбира се, че продължавам да мисля така, затова съм и дошъл тук за постигане на добро класиране и с добра работа това се случи. Добре, да, разбира се. Какви са амбициите с отбора на Берое? Възможно най-добро класиране, това значи в челото на първенството. Окей. Ти дойде в отбора в началото на календарната година. Доволен ли си, че си тук? Разбира се, че съм доволен. Намерих тук един добри съотборници, добри фенови, добър тренерски състав, така че заедно ще продължим напред. Добре, какво знаеш за българския футбол преди да дойдеш в Стара Загора? Je connaissais juste deux noms. Je connaissais quelques équipes comme Левски София, CSKA София. Знаех за името на отбора в Стара Загора. Бях чувал за Левски и CSKA, защото това са известни отбори в Европа, но нищо повече. Добре, вече сте пет французи в състава, до която дори тук бе само Игор Джуман. Лесна ли бе интеграцията ти в футбола? Лесна ми беше интеграцията, защото освен Игор Джоманс, когато говоря на френски, имаше и други играчи, които говориха английски и това ми помогна.
Добре, какво е мнението ти за колектива, твоите съотборници, каква е атмосферата в съблеканата? On a une très bonne équipe avec deux très bons joueurs. Добри момчета, добър отбор сме. За съжаление, резултатът не отговаря на нашата игра, но съм убеден, че в бъдеще ще направим добри игри и добри резултати. Добре, да поговорим малко за теб самия. Как ли ще всъщност застанеш футболист? Ça a toujours été dans ma famille depuis que je suis petit. Ми, имам футболно семейство, големите ми брати играят футбол, но рано беше и аз да продължа по този път. Ça a été normal que je joue au foot. Добре, играл съм няколко години в Шотландия, при това в един от грандовете там, на Glasgow Rangers. Разкажи ни малко повече за футбола там. En Écosse, surtout à Glasgow Rangers. В Шотландия феновете живеят за футбола, живеят за отбора си. Никъде по света не съм видял такива фенове. Те винаги стоят зад отбора, независимо дали губи и дали побеждава. Наистина ли е по-различен футбола на острова от този в Европа? Само агресивността е по-различна, иначе в общи линии футбола е един и същ. Добре, на нашите фенове може би ще им бъде интересно да научат малко повече за едно от най-големите дербита в Европа, известно като The Old Firm. Наистина ли е толкова голяма омразата там и каква е атмосферата на един такъв матч? Oui, bien sûr, parce que c'est... Наистина атмосферата е нещо невиждано, защото два дерби между двата най-големи отбора. Феновите подкрепят и двата отбора и наистина трудно нещо, такова нещо може да се види другаде в Европа. Добре, играл си в Англия. Мнението ти за английския футбол, който също има много почитатели в България? Да, c'est un peu comme l'Écosse, les fans sont derrière leur équipe. Както и в Шотландия и в Англия има много фенове, за които футболът е нещо повече от влечение, това е техния живот. Добре, кой е любимият европейски отбор? Бих казал Барселона. Интересно, французин за испанския отбор. Ми това е защото Барселона играе добър футбол. Добре. На коя от световните звезди се възхищаваш най-много? Я beaucoup de joueurs avec des talents différents. Има много талантливи футболисти в света и в Европа, но аз се възхищавам на Ривалдо, нищо че вече не играе футбол. Добре, ти имаш и алжирски корени. Знам, че дори за изминалото световно подкрепваше тази страна. Алжир ли Франция в твоето сърце? Поддържах и двата отбора, но малко повече Алжир. Добре. И накрая на нашия разговор, какви са пожеланията ти към феновете на отбора и твоите съотборници, разбира се? Déjà, je remercie les fans pour leur soutien, parce qu'ils sont là à domicile comme à l'extérieur, malgré la défaite. Благодаря на феновите и съм много трогнат, защото те и въпреки някои загуби и лоши резултати да ме поддържат, но да знаят, че във бъдеще ще има и победи. Да, но е така, към твоите съотборници няколко думи, може да кажеш? Ние сме един много добър екип, аз съм благодарен, че играя с тях и във бъдеще ни очакват победи. Добре, Салим, благодарим ти, че бе наш гост, пожелаваме ти да бъдеш здрав, да постигнеш много победи във футбола и живота. Всичко най-добро ще пожелаваме и много победи, разбира се. Това бе Садлин Крикага, ние продължаваме с останалите. 3-2-1, обявяваме край на днешната ни игра, за да има време компютърът ни да обработи резултатите и се подготви за жребия. Светът е Беро и ето какво ни очаква в предстоящата седмица. Още утре дублиращия състав на Беро ще изиграе матча си срещу Левски. Двубоят ще се бъде от 18 часа в София и при благоприятни условия отново за пореден път ще имате възможност да видите този матч в прякото ни предаване по клубната телевизия в интернет. Всички останали набори все още водят своята предсезонна подготовка, а има и прекъсване в програмата на елитната група до 17 години. Следващият двубой на момчетата на Владислав Янов ще бъде на 26 август в Стара Загора срещу Несебър. В събота пък мъжкият тим ще гостува на Славия в двубой от тази група. Матчът на стадиона в Овчо Купева насрочен за 18 часа на 16 август. Въпреки отпускарския сезон, призоваваме всички за подкрепа на нашия любим отбор в София. Сега да пристъпим и към отговора на днешния ни въпрос. По-рано ви попитахме на кой отбор е юноша, гостува ли ни по-рано в предаването Салим Крикар. Верният отговор е френският Геньон. На екрана виждате изписан победителя в днешната игра, който бе избран от нашия компютър. Честито на победителя, ще се свържем с теб, за да уточним как да получиш своята награда, която току-що спечели.
Това бе всичко за днешния брой на предаването ни. Надяваме се, че ви е било интересно. Не спирайте да обичате и подкрепите Берое. Очаквайте ни отново следващия понеделник от 21 часа. А до тогава знаете, няма мое, няма твое, светът е Берое.